давам за оценка. Позите ще кажеш и коя ти е любима. Обичам само десният ми профил да се снима. Има път сенсор или на задната седалка. Не ти разбрах въпроса, що съм ръса и съм малка. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи. Но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи. Но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Задавай отговори, задавай ми въпроси. Ясно са ти блъска силикон и има мила. Така съм се родила, мили, така съм се родила. Как е телефона ти, ако не е нахално? Добре е телефона ми, работи идеално. А някога била ли си с дама в леглото? Леглото дами няма, те са само в обществото. Има ли значение размера за жените? Да нямаш притеснение, че за това ме питаш. Гаси, паси, вечно от въпроса се измъкваш. Крайно време е да ме целунеш и да млъкваш. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи. Но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи. Но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Какво грече? Какво уче? Какъв прелеп? Да ти е кеп? Да те опре? И всеки тук по тебе лук, най-ново аз. Не ме мъчи, ела у нас. Цяла нощ прехоса да си дойдеш на въпрос. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи. Но почна ли да отговарям подробно, повярвай ми, ще ти стане неудобно. Задавай ми неудобни въпроси, езикът ми на провокации носи.